кладенчова, леле, најле. Склона вода, најле, кладенчова, леле, најле. Polenica, naјле, polenica, naјле, letena, lele, naјле. Vedi che ti dai medo. Ego mi. Questa assemblea. Най-напред на вас, честито ви радостта. Внучето превручно. Честито ви радостта. Кажи ви так, Честито ви е стар. що не фани. Горе си те са близко по вашия си там. Е, И руки бе. нищо няма да... Давай, тури. Его. Горе нас има право. Ами горе приятел вода, лепо. Братлето голямо е. Той си по задължение. Добре. Горе кој има. Добре. Нали, ви добре? Како решите така? Але, криво малко. Не ти е работа, то ти повръща лошо. Била син. Хайде, ето. Ела правка. Ела правка. Хайде, хайде да. От не влюбят така. Много щастие ви желая. Майко ми очи избега майко. Женичко, живи здрави. Живи здрави да сте. Това заповядай. За тебе си по-як. Майко, умрало. Какво се искаш? Не искам на сватба. Искам. Ето, виж, ето булка. Совка, булка, не плаче си плаче. Ти си край малкия съд. Ali se nakaraš тук да почервенева? Моля една Драгиновка да не пустиш за Кръстава. Кажи. Да направим нещо, което да е... 3 месеца работиха кръставци в Драгиново и не можаха да си вземат Драгиново. Кои бе кръставци работи? Главно работиха страната. От Кръстава работиха страната. Къде бе? Те са начи ахмаци бе. Моли се кой нещо бе да не падат нещо. Високото вратче.
Тоа остави, ми закачи бисуи малкиот Сајфо и те тргнаха по твојот пат. Ние се останахме таму во нишите, било мајката. Народното събрание се бутаме, тие още се маја там из Министерски съвет. Ама мене друга страна нас да сме се. И не могат да ни разчукат. Исто такива хора, не ти сладко да произвеждаш нормално е сладко. Нормално сладко. Да. Живи и здраве. Когато сме най-зле, така да сме. Да не ми жена. Как е преди Великия. Зелен, 8, магазина Волки ще отвори, ще да... Ама те нема дай ли? Как ще дай? Ще с препиване, препиване и ред работи. Те нека сега на сладко са ударили. На кой сега? Нега, на самба. Аре, здраве да сте ми жили, здраве. Айде, Мише, ти ще ми се обадиш. Аз обикновено, аз не знам ти, щом си на седмица, значи... Беше се разбираме. Тебе няма, палиш колата и идваш дома нас. И вече там ще решиме проблема. Значи ти Мицо, правиш ли нещо си? Слушай, аз това трябва да си оставя. Аз знам, че ти ще ме изложиш, нито той ще ме изложи, нито той ще ме изложи. Да, ходи поза мене. Значи, обадиха се да кажат, че не ме видят. Да знаеш, резервацията го не моля, здраво да В ръцете, да. В ръцете, понасите, обичай така, в ръцете.
Знали бе, само викаш, што свадба, не свадба, јаш. Знаеш ли за? Кажи случај. Просто е вот ники стизи одета. Бобовете, нали? Лично сад тука нема начин как наша спуснеш. Како буде? Още един лично сад. Що да? А Инге се снима, тя главният го факт. Урихме се тој ден. Чак не може да звъне на щерката и в Испания. Има и тап. Така, те стига тук. 2, 4, 5. Още един. О, 6, 6. Я заборих. 2 салата и 2 супи. Живот така устроен, че едни ще буде, а други ще. Своето чието няма да не снимаш. сега е оре там е ова така да иде.
И много да се плодят. Да спеме на песен за твое здраве и за наше здраве. Ајде. Да се живи и здрави младите. Сигурно е твое. Живи и здрави да се нареди. На мечни. Штац. На песен. Стани моме, ама со много. Това е моите, тя ще не знам. А да, таа твојата полнота е твојата. Дай, добре не доза маме. Не бе, не. Зашто се културно? Са камерата не уби. Кога си имам модиш? Живи здрави, ах мајците ми, живи здрава, джале, папа, скоро веќе за Русовија. Ајо да те целувам, тој да те фалам. Јас те без месеци. А биш големото момче се жени по-скоро. На жена му, Пак пур траши от мене. Траши пур. Айде на здраве, че не снимай камерата. Аре, здраве, да са живи и здрави младежи. А после ние, живи и здрави. Живи и здрави да са. Мишо, ей бате. Еди го, траши пур от мене. Пак пур траши. Дайте се в газа и дам. Да се обади на кърмата, да ме набие двамата. Сега се обадих на кърмата. Не те вдигай, вот и не може. Снимай сина ми, да види какъв чопър има син, бе, его. Баба ти! Oye, ni sono ni. Che mi belli sono la dopo gobeia.
банаските јагили со банаски конени.